Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Радвам се, че днес ще бъдем заедно. Вие с предаването Минути за култура на телевизия Черно море. Аз, Кирил Аспарухов, с вашите очаквания, въздишки, усмивки, а защо не и пожелания, след като ще бъдем заедно в следващите минути. Днес ще разговарям с един от оперните певци на Варненската опера, Людмил Петров, бас. Този бас, който ни изненадва със своето артистично и певческо присъствие, а колко е трудно да съчетаеш едното с другото. Само припомням някои от неговите роли, за да събуди ваши спомени и любопитство. Той е граф Чепрано в Риголето. Познаваме го като комисара в Мадам Бътърфлай. В Царицата на Чардаш е този неповторим Фери Бачи. В Травията е барон Дюфол, както и маркиз Дювини. Във Веселата водовица, барон Зета, в Исус Христос суперзвезда Каяфас, в Йосиф е най-старият брат на Йосиф, Рувим, Дон Карлос е монаха, в граф Монте Кристо, последното заглавие, в което изгаря, е председателят на съда и още много и много роли, защото той е блязан от операта и защитава със всеки изминал спектакъл своето място. Тоест, той е роден да бъде певец. Аз твърда така, а дали ще потвърди същото Людмил Петров, ще разбера като го попитам. Добро утро и добър ден. Това е сърдечно от мен. Направих съзнателно това въведение, за да имаме основание да коментираме житието и битието на Людмил Петров, защото знам, че ако случайно е избора да бъде певец, не е случайно неговото му развитие на варненска сцена, тези непрекъснати гастроли. Ето преди броение ни се върнахте и от София, където в НДК гостувате с граф Монте Кристо, този мюзикъл, който разбуни музикалните зрители. Това трябваше да се случи на Бродвей, но не се случи там, а се случи във Варна. И вече имате 4 спектакъла, 4 гостувани, което е великолепно. Хайде да тръгнем от там, от последната ви роля, защото знам колко богат беше сезон опера в Летния театър. И как почти богат, няма труден почивка за оперните певци, за Варненската опера? Даже бих казал изтощителен. Когато дойде почивката, и аз си казах, ох, колко било хубаво човек просто да се разходи из морската градина, да види нашия уникален залив. Новия сезон започна с коронната ми роля, Фери Бачи в Царицата на Чардаша. Играл съм над 130 пъти. И тогава да започна от, пак от едно друго начало. Тогава си казах, толкова години съм играл тази роля и ако съберете лепилото, което съм залепил по лицето си, да, при всички мустаци, бради, бакенбарди, които е трябвало да залепя, защото съм поет, писател и така нататък, сигурно ще ви стигна да облепите цялата телевизия с плакати. И си казах, защо да не експериментирам, да опитам да пусна малко брада, за да не лепя нищо. И беше минала почивката, отивам, колеги, които не са ме виждали. От едната стая излиза един мой колега тенор, Борис Луков, и казва, а, Николай Гюров. Аз нищо не казах, подминах. От друга стая излиза младата диригентка Вилияна Вълчева, и казва, а, Николай Гюров. И сега те са приятели, двамата, казах си, сигурно се шегуват. Може да са се оговорили, ще се шегуват. Трети, четвърти, пети идва съпругата на един наш актьор, който участва като Хаджи Генчо в България в старо време. И казва, ти знаеш ли, че пречеш на Николай Гюров така с тази брата? И аз започнах вече да се колебая, дали има оговорка или няма оговорка. И вече капака беше репетиция на България в старо време. Стефан Рядков идва от някакво турне. Седнали сме на масата, той играе дядо Любен, аз съм там, Герчо Хекимина, Герчо Лечителя. И както се седим, и той влиза от вратата и започнала репетицията, и той едва сяда, обръща се и казва, а, от кога Николай Гюров присъства на репетицията на България от старо време? Тогава разбрах, че не е шега, не ме кодошат, ами има някаква прилика, може би има така чисто физически. Аз съм много горд с това, че трима от най-големите световни баси са българи. Това са
на първо място моя кумир Борис Христов, Николай Гюров, Никола Гюзелев. И когато аз, като казах ти случайно, нали, дали случайно, дали не е случайно, за мен не беше много случайно, когато чух първия запис на Борис Христов, когато той пееше с един мандолинен оркестър. Взяв бе я банадуру, тай заграв, што знав, через ту банадуру, дуристам став, через ту бандуру, бандуристам став. Рано сутринта. Облегчение. Да. Това, когато чуете това, не може да останете безразличен. Това беше един подтик, начален, как да кажа, да искам да направя нещо от това. Сега аз не можах да направя най-големите роли, които той е направил, или големите наши певци. Казвали са ми, че тембъра ми по нещо е сходен с неговия. Бърдата ми приличала на малко на Николай Гюров. Остава да сложа едни очила с метални рамки, за да може малко да се приличаме на Николай Гюзелев. Да, но ти си Людмил Петров и това е много по-важно за мен. И така, ако трябва да върнем тази лента, за като напомних преди малко, НДК и гласуването на граф Монте Кристо, какви са ти впечатленията, защото това е твоето поредно, последно превъплъщение? Да, там съм председател на съда, осъждам генерал де Мондего, един лош човек. Мисля, че мина много хубаво спектакъла. НДК е една огромна зала. Аз харесвам големите зали, има някакъв мащаб. И качен съм на една пирамида, от която се е огън и шупел върху този генерал. Стана ефектно, събра се спектакъл, а все пак това е една световна премиера, не е правено. И тя беше в хода на тези 3-4 представления, които ние бяхме направили, най-напред тук в Прилетния театър, след това в Велико Търново на фестивала. И ето сега в НДК самия спектакъл се развиваше. Но за мен беше важно, в публиката имаше мои близки приятели, хора, които са проявили интерес покрай моите познати. Казаха, че са останали доволни. Самия композитор, това е един канадски композитор, който е написал този мюзикъл и кой е да го постави. Мисля, че той се обърнал първо към Софийска опера, но там нещо, не знам какво е станало. И както се казва, ние влизаме малко като резервен играч, обаче не се усмихна съдбата. Направихме мюзикъл, той дойде в София в НДК да слуша и дойде всички да поздрави. Според мен е написал 2-3 уникални арии в този мюзикъл. Които се помнят и дори веднага могат да се запеят. Прекрасна музика. И видяхме се с него и аз му казвам, вижте сега. Не съм ходил на Ниагарския водопад. Няма значение кое село на Канада ще го изпе. Ако може да е по-близо до Ниагарския водопад, защото моите родители са ходили и са видели Ниагарския водопад. И аз също искам да го видя. Вие знаете ли вица за Ниагарския водопад? Не. Събират се американеца, шотландеца и българина пред Ниагарския водопад и американеца казва, тази вода както пада отдолу, ако се сложат едни юзини да произвеждат ток, ще залием целия свят с ток и ще остане. Шотландеца казал, това, дето тече, ако не е вода, а е уиски, заливаме целия свят с уиски и ще остане. Българин нищо не казал. И те сега са спогледали и казали, господин Ганя, вие не харесвате ли Ниагарския водопад? Това е един природен феномен.
за какво си мислите, като гледате Ниагарска водопад? И той казал, ами аз си мисля за, аз си мисля за секс. И той, те казали, ами чакайте сега, каква е връзката между секса и Ниагарския водопад? И той казал, ами аз каквото и да гледам, все за това си мисля. Така че време е да отидем до... След НДК вече е време да отидем да видим Ниагарския водопад. Сигурно ще ви се случи, след като никъде не се играе игра в Монте Кристо, а слава Богу, че се появи на този свят. Ако трябва да обобщаваш лятото, което си отиде с най-мощната опера в летния театър, казвам така, защото това бяха толкова много спектакли. Но, 7 премиери, от които в 6 аз имах така важни роли, особено някои доста важни. Като започнем с Борис Годунов. Нека да покажем и снимки, може би ще коментирам и върху снимките. А, това са моите родители на тяхната сватба. Между другото, те отпразнуваха златна сватба. От тях ли имаш обещаци към операта? До голяма степен. До голяма степен. И двамата се занимаваха с музика. Това е ролята на апостол Петър от Jesus Christ Superstar на Уебър. Те, тук съм Маркиз Добини в Травията. Не само, че обичах, да, те бяха двамата лекари, цял живот. Да. И тук в Травията? Травията Маркиза, да, Маркиза. Това е вече от лятото. Пристава. Пристава в Борис Годунов. Да, уникален грим, дойде от София една гримьорка. Ученичка на Сечанов, най-добрия гримьор за мен и мой преподавател от музикалната академия. Тук в... И това ли си ти? Жреца в Норма, да. И тя дойде и казва, той имаше две дъщери, едната не се занимаваше с грим, другата се занимаваше. И всички ме мислят, че аз съм негова дъщеря. Но аз каза, не съм. Просто тя е взела от него 10-15 минути ме гримира, не можех да се познае. А това е баща ми, доктор Боян Петров, той беше ортопед, но в свободното си време за разтоварване свирише на бандонеон, един аржентински инструмент и беше единственият концертиращ бандонеонист в България. Ти опит ли да свириш на него или не? Той много искаше, даже искаше да купи още един бандонеон. Имало някакъв човек, който притежава бандонеон в България, да, също, но не умее да свири. Или само за вкъщи така. И един ден отишъл след един концерт и му се обадил и казал, искаш ли този инструмент? Нали, защото аз виждам, че ти концертираш. И той много искал да вземе втори инструмент, ние двамата да свирим на бандонеон. Но бандонеон е един много сложен инструмент. Там копчетата са подредени не както в пианото, а разбъркано. Освен това, ако вие дърпате бандонеона навън е един звука. Когато е в другата посока, звука е друг. И трябва всичко да знаете на изуст. И нямаш поглед върху клавишите. 2 години няма поглед върху клавишите. 2 години са трябвали на баща ми само за да може да започне да свири. Той свирише евергрини, акомпанираше на един туристически хор, водеше една група за стари градски песни. Това беше разтоварването, защото той като ортопед имаше много тежка професия. Даваше дежурства нощем в спешния кабинет, където пристигаха хора от катастрофи, от нещо, което той трябваше да сглобява. Много тежка професия, но завеждаше заедно с това и детски ортопедичен кабинет, където неговата дисертация беше на тема такива вродени изкривявания при бебета на 6-месечна възраст някъде, луксация на тазобедрената става, което той лекуваше с едни гащички, имаше 3 рационализации, лекуваше с едни гащички и децата не окуцяваха. Значи, те, ако не се вземат на време мерки, куцат децата като големи. И може би има едно поколение деца, които сега са на средна възраст, които си ходят съвсем нормално и добре, благодарение на него. Пред кабинета му винаги беше голяма опашка. И аз винаги съм казал, че неговата професия също е актьорск. Той им разказваше вицове, разтоварваше ги, за да забравят проблемите, които имат в неговия кабинет. Искаше много и майка ми също. Майка ми пък е обучавала, беше преподавател в медицинско университет, лекар с 2 специалности.
може би половината лекари на Варна са нейни възпитаници. Те и двамата така вътрешно желание имаха някакво и аз също да стана лекар. И се споделили твоето увлечение? Като компенсация изиграх всички, почти всички докторски роли, които има в операта. Започнах с доктор Робинсън в един детски мюзикъл, след това доктор Ох Боли, след това доктор Гранвил в Травията, доктор Бартоло в Севилски Бръснар, доктор Бартоло Ленот Сери Фигаро, след това Герчо Хекимена в България от старо време също е лечител, въпреки че той е малко пияница пада. В Макбет има роля доктора, която аз също изпях. И това лято, последната роля, Силата на съдбата. Аз имах две роли, но едната беше на хирурга и си казах, вече се профилирам. Вече хирург. И си казах, време е да отворя един частен кабинет, лекарски, защото... За ликови с пеене. Вие нали знаете, не, имаше един такъв случай по телевизията, в Плевен имало един лекар, млад, 4-5 години практикувал и се пенсионира заместник главната лекарка. И те решават него да го направят заместник главен лекар, защото пациентите много го харесвали, практика имал вече 4-5 години и започват да му събират документите и се оказва, че той няма диплома за лекар. Той няма диплома за лекар, но човека практикувал и хората го харесвали. Да си казах, щом... Практиката го е одобрила. Това по телевизията го давах. Да, казах си, щом аз имам двама консултанти вкъщи и съм изиграл толкова лекарски роли, какво е... Нищо чудно, мога да отворя и аз един лекарски кабинет. Какво ти достава пеенето? Това, че повечето тези роли, повече от 50-100 пъти си ги пял? Да, най-много фери, бачи над 130 пъти. Как да кажа, може би така започна всичко. Един от първите мюзикали, в които участвах, писателя Буш в Макси Морец. Между оркестрината и публиката има един парапет, ако сте забелязали, около 30 см. И аз в началото на спектакъла трябваше 15 минути, имах един дълъг монолог, в който въвеждах децата в приказката. И трябваше да се разхождам по режисорско решение по този парапет, този парапет и да говоря, върви музика зад мен, да говоря и да контактувам с децата, които са една много непосредствена публика. Имаше едно момченце, мъничко на третия ред. Краката му не стигаха до земята и е така беше зяпнал и по едно време искаше нещо да... Аз както си водя монолога и той иска нещо да ми каже, изкопна и почна да ми говоря нещо. И аз си казвам сега какво да направи и започнах да разказвам на него. Разказва и той се сви, седна пак на това и зяпна в мене. И се успокои. И спектакълът продължи. Мисля, че това беше един много така, много красив, много хубав спектакъл. Да, започваше така. В моята улица, любима, всичко има, всичко има. Къщи нови, къщи стари, дълги, дълги тротуари. Имаше дворчета с градини и различни магазини. Ето хубавата Грета. Цял ден тича, все заета. Който там се е отбил, ял е пилета на грил. Добре, имаш ли проблем с запаметяването на... и на текстови, на музикалните... Не знам, различно е. Според мен, когато ви пасне една роля, да, и вие някак си, как да кажа, заживявате с тази роля. И това е денонощно. Нали, като кажат, при нас работата е постоянна. Дори когато вие сте извън оперния театър, когато се движите по улицата, вие мислите за това. И когато харесвате една роля или ви допада и вие правите, според мен става лесно, но по този начин. Постоянно в съзнанието ви възникват дори ситуации. Дори не имали роли, която със съпротива сте направили, не сте я харесвали. Този сега аз съм имал късмета да мога да избирам. Възлагат ми една роля и аз, ако я харесвам, я правя. Ако... не съм попадал на роля, която да кажа, не искам да направя тази роля. Дори, как да кажа, ето сега Герчо Хекимена е един пияница, който се е правил, че лекува, нали, хората, колкото да седи на масата, давал има някакви билки. Да. Нали, това е било преди доста време. Ако някой на мен ми беше казал, че във Варна ще се постави българска оперета, тя ще се играе повече от 70 спектакъла при пълен салон, аз нямаше да повярвам. Но това е българи от старо време. Благодарение, разбира се, на режисьора Николай Априлов. За мен един от
новите народни будители. Просто един извор на нови идеи, на импровизации, на, как да кажа, от всяка ситуация наглед изчерпана, той изважда нещо ново. Ние сега възстановихме тази постановка и аз си мислех, че след 70 спектакъла едва ли има сцени, в които едва ли може да се прибави нещо. Те са направени, те са извлечено от тях почти всичко. И той идва и прави един нов вариант. И всички така. Нови оригинални неща влязаха в млади хора. Гениален композитор Асен Карастоянов. Защо? Защото е завършил в Германия. Панчо Валигерев също. Рапсодия Вардо. И Марико, които са великолепни. И... Може би носи... За мен е носталгията и това, че те са в чужбина, събужда от тях обичта към традицията, започват да се сравняват с другата култура и се казват, ние с какво сме по-добри, те с какво са по-добри. В това сравнение изликват тези ценности, които, как да кажа, аз смятам, че сега има едно връщане към тези ценности, затова и успеха на тази оперета. Людмила, как се вписваш в този пъстър пейзаж от артист-хористи, солисти, гостуващи звезди? Ето трябва да бъдеш част от тази бръмка. Не знам. Казвали сами, че аз самия знам. Има неща, които правя на сцената, които не може да ги направи друг. Ролите, които пея, може да не са най-големите, но за мен предизвикателството е да мога да намеря в малката роля нещо, което да е интересно и да стане видимо. В Борис Годунов гостува един световен певец, нали, Илиян Константинов, при предната постановка. Съпругата му, която е била с него по всички световни сцени, където той е пял почти всички варианти на всички редакции на Борис Годунов, включително в опера на Бастилията, най-големи сцени. Тя идва и ми казва, поздравявам ви, толкова пъти съм гледал, нали, този спектакъл, едва сега забелязах тази роля на пристъба. Това беше за мен, нали, голям комплимент. Тя е гледала някой ден. Ти го докажеш с всяка роля. Големия режисьор Вирин Дъсков, който постави сценариста на Чардаша в началото, казваше така. Много е важна малката роля. Най-малката роля в един спектакъл. Ако тя не е добра, проваля абсолютно всички. Вие може да сложите в главните роли най-големите изпълнители. Ако малката роля не е добра, тя ще провали големите. Ще провали целият спектакъл. Трябва да е добра и малката роля. Това е едно предизвикателство за мен. Имах възможността да се срещам с, ето, в Борис Годунов, не само с Юлиан Константинов. Но ето сега при последната постановка в Летния театър дойде един наш голям диригент, млад Йордан Камджалов. Предполагам, че знаете за него. Той прави един спектакъл на Кармен в Германия и става спектакъл на годината в Германия. Веднага го канят в Хайдельберг. ГМД, значи генерал музик директор в Хайдельберг, като на 28 години той ръководи оперния театър, симфоничния оркестър, музикалния театър, значи тези музикали и такива оперети, които се поставят, абсолютно всичко. Един голям музикант. Мисля, че стана една хубава творческа среща и спектакъла беше много хубав. Тук може би показаха с брадата, как изглеждам. Там имах едни вълнени дрехи, една голяма брада, един кълпак, бутуши. Беше 30 градуса на лятната сцена, горещо. Пламен Карталов, който беше режисьор, направи така, че аз да изляза от зрителната зала. И трябваше да мина около 50 метра през зрителите, като пристава с къмшика. И точно в определен момент трябваше да вляза и да ударя с къмшика по едно буре. И сега се представете, това са определени брой тактове, които ви как ще изчислите, за да стигнете точно да ударите с къмшика. Много трудно нещо. При това минавате през една зала, която долу, през една открита сцена, долу са едни плочки в Летния театър, които не са равни. И с мен има един сподвижник, също във военна униформа. Двамата бързаме към сцената и се спънах се в един камък. Добре, че не паднах. Но отиграх го, нали, учи. Представай, той е могъл да се спъне, нали? И след това така си бях изчислил крачките, къде да вляза, как да направя, така че точно в определен момент да мога да вляза, да ударя с къмшика и да запея «Вей, що за люди!» Нали? Това е влизането на пристава в четвърта картина. В тази жега. След това трябва да гоня самозванеца около 30-40 метра, да бягам след него. 15 минути ми трябваха, за да се възстановя от тази жега, облечен с вълнените дрехи. Три дена след това, сила на съдбата, играе кмета.
по една туника, една тъничка туника, беше един хладен ден. Просто изведнъж времето застудя. И беше ми студено, беше ми хладно, защото на открито, нали? Вятър имаше и това. И аз нямам там никакво тичане. Стоя на сцената, почти статично. Седам, малко ставам. Стана ми студено и си казах, каква ирония на съдбата. Борис Годунов, където съм облечен с вълнените дрехи, беше в най-голямата жега на 30 градуса. А този спектакъл, където съм така леко лятно облечен, пък стана студен. Но добре, да попитам, колко професор сезона вече имаш на оперна сцена? Даже не съм ги и броил. Значи от първия мюзикъл, който направих до последния или пред... сега, новата премиера, новия мюзикъл, да не забравим Йосиф, неговата... Йосиф and the Amazing Technicolor Dreamcoat. Огромното заглавие на Йосиф и неговата фантастична пъстра дреха на Andrew Lloyd Webber. Едно прекрасно заглавие. Andrew Lloyd Webber е един майстор на музикалната форма и неговите мюзикали са като едно... Време изтича ми времето, ако не си ми отговорил. Колко сезона имаш вече в на оперна сцена? Минат 15, не зная точно колко са. Първата роля, която направих по-голяма, това беше писателя Фери Бачи. Нямаше кой. И казах, хайде да направиш един писател. Писател, добре. Липиха ме бакенбарди, пръскаха ме с бяло, косата ми да бъде по-така, да бъда по-навъзраст. Много вълнуващо. Репетирахме в един студ, но беше хубаво. И последното, което направих, Йосиф, също е една много хубава роля, с която за първи път бях бисиран на оперна сцена. Даже като отидохме в Пловдив, играхме го в античния театър в Пловдив, където имах три пъти пях моя номер. И понеже трябва да завършим тогава да кажа нещо, което Йосиф казва. Втората голяма сцена е арията му, където той пее годините в Ханаан. Помним прекрасно, ах, всичко бе там. Един призив... Създавайте красиви моменти, за които след това да може да се спомняте. Или създавайте прекрасни спомени. Ти си точно тези актьори, които умеят да създават прекрасни спомени. Надявам се, че ще имаме още поводи за подобни откровения. Само да си жив и здрав, така лъчезарен и раздаваш се на сцената и песенно, и артистично. Благодаря ти за поредното гостуване в Минути за култура. Благодаря за поканата. Заповядайте на нашите спектакли. Рекламираме ги всеки ден в културния фиш, няма да ни се разминат, само чакаме нови заглавия и нови и вдигане на летвата. Благодаря за гостуването. Yes. Уважаеми телевизионни зрители, неусетно минаха тези минути за култура. Разговарях с Людмил Петров, варненска опера, бас, глас, който не можеш да забравиш, и актьор, който оставя трайна следа. Благодаря ви, че бяхме заедно.